последно време се занимавам много активно с дизайн. За мен е еднакво сложно дали ще направя кон или стол. Едното има своите предизвикателства, другото други свои предизвикателства. Общо взето ми беше от самото начало доста любопитно и доста сложно като задачка. Това ми хареса, защото стола само по себе си той си е изграден много добре и от самото начало не исках да го развалям. Исках да си бъде колкото може по-запазен цял. Беше в началото малко като студентско предизвикателство, какво може да направиш от един лист само с изрязване, без нищо друго, без никакви допълнителни крепежни или спомагателни елементи. Тоест малко по-високо интелектуална бариера има. И това така ме предизвика вътрешно, че до ден днешен не ме е пуснало и продължавам да търся всякакви варианти на столове, маси в тази позиция. Пък, понеже мисля, че съм силен в това, така и изградих на този принцип тази люлка. Това е технология, която е възможна благодарение изцяло на съвременните роботи или така наречените CNC рутери. Тоест това е машина, която работи по зададена кройка от компютър и е прецизна, винаги знаеш, че е прецизна. Точно това 3D пространство аз го разбирам хората, които са напрегнали, да отидат и да заиграят със себе си, да бъдат преместени в едно пространство рязко друго, което да ги освободи във всички посоки, да могат да бъдат по-творчески настроени и да могат да излезат от рамката на офиса. Като човек, който е работил в ателиета, смятам, че това да нямаш строга обстановка, да е артистична, помага във всички посоки. И това е за мен 3D пространство. Колкото и странно да звучи, творчески се чувствам истински, когато бачка. Тоест с бачкане мозъка заработва на едни други нива и идват нови идеи и другото искаш да опиташ и другото. Тоест най-истинският процес е когато работиш нещо. Вчера изтеглях един такъв от един италиански бомбон, че трябва човек да стане възможно по-дълго дете, за да може да се изненадва от света. Мисля, че при мен е абсолютно така. Thank you.